Съдебната реформа започна с отстраняването на Гешев, но изборът на изпълняващ длъжността е неприемлив, обявих още от продължаваме промяната. Това вече е имитация на промяна. Това вече е една подмяна, както често се казва в общественото пространство, защото господин Сарафов беше другото лице на тази съща монета. Господин Сарафов беше дясната ръка на господин Гешев. Тази съдебна реформа започва с предсрочното прекратяване мандата на господин Гешев, но тя продължава през промени в Конституцията, продължава и през промяна на други нормативни актове. По различни прогнози, промените в Конституцията могат да бъдат оповестени след дни или седмици.